Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, във втори епизод на Lies of P. Продължавам точно където приключих с вчерашния епизод. Нали стигнахме тук до хотел Крат. И сега ще продължим нататък. Желая приятно гледане на всички. Да видим докъде ще докараме демото. Демото свършваше при Скрап Лошмена. Но дали ще стигнем до него в днешното епизодче, ще разбера. Ако пък не стигна, следващия епизод. Не мисля да бързам кой знае колко, мисля да огледам насякъде подробно нещата, да се изправим срещу всички енимита, които така ни се опрат. Но преди това ще дойдем тук. Тук беше тая шефката на хотела, собственичката на хотела. Ще говорим с нея. Така. И ще огледаме схемите тук. И ще продължим. Реално нас това не е ясно. Тая част до демото. До Лошмена, какво се случва? По-ми интересно след това. След това да видим какво ще стане. Но въпреки това, ще си обиколя така насякъде да видя. Да не пропуснем някакви айтами неща. И трябва да намерим джапето. И така. Да те говорим с тая. Антония. С баба ти Тони да говориме. И силно се надявам да ви хареса игричката, уважаеми зрители, понеже много яка, мен много кефи. Аз и вчера ви казах, че съм доста така заинтригуван от играта и се надявам да ни предостави доста емоции, доста геймплей. Така че да се насладиме на графика, екшън, на красоти. Thank you. People have no idea so many secrets are buried in Crowd. Thanks for keeping me company. What are you curious about? I see you're here. That means... Да, реално ще трябва да търсиме. То първо трябва да намериме джапето, след това след това беше Лошмена. След джапето. Реално нашия създател. А и от вчерашното клипче така, след като влязохме в хотела, имаше едно кратко клипче, което показва реално, че
Джапето, заедно с някакви там алхимици, тарикати, е намерил, нали, намерили са там някакви кристали, някакви работи, с които реално вдъхват живот на всички механизирани кукли, с цел да си лъснат живота, те да им помагат. Но в един момент се случва така, че те реално почват да подивяват, губят, нали така, добрия си вид и почват да нападат хората. Затова са в момента те са завладели целия град и са опустошили, са унищожили всичко и хората реално ги е страх от тия всички кукли и манекени и са изпокрили по подобно на Bloodborne, са се изпокрили по къщите и по блоковете, по апартаментите. И ние реално ще търсим сега Джапето. Реално това е ерго, което ги събираме, това е като душата на куклите. Така, но преди се отправиме в търсене на Джапето, дайте ще говорим с тая тука. Така, добре. Тук си оправяхме оръжията. Апгрейдвахме ги по-скоро. Very nice. Много добре. Вече си имаме придобивка. Към механичната ръка имаме харпун. Добре. С който харпун можем да закачаме враговете. Враговете ни да ги закачаме и да ги придърпваме към нас, след което ще ги убиваме. Да, добре. При тая маска тук ще си правиме апгрейди на оръжията. Той докато разбира тия работи, менюта, щуроти, айтами, кое къде стои, ще бъде малко филм, но си тая, ще го разбереме. Айде, изчезваме. Котките. Що си враждебно настроена, ма? Аре, няма да те закачам. Тръгваме си. Дайте ходим да търсиме нашия човек. Тук насам беше градината, добре. Тук може да си тренираме уменията. Е с тия кукли. Тук някакъв паметник. Добре. Отиваме в другата посока да се отправяме към нашата цел.
тази тук зона, в която отивам сам. Реално имаше нов тип енемита, които енемита бяха една идея по-трудни за убиване в сравнение с досегашните, но като в повечето игри, със сигурност за напред ще има доста такива все по-различни и по-трудни за убиване. Такива, които да ни затрудняват по всевъзможни начини. Но ние па ще ставаме по-силни, така че няма какво остане. Продължаваме! Уважаеми зрители, продължаваме. Тиме. Това силно тия, ако сте гледали трейлерите, имаше едни на края на трейлерите, имаше едни бандити, които ходеха с маски на животни, на зайци, прасета и те подобни щурти. Даже сега като ви обяснявам това нещо, се сещам, че имаше тук още един такъв бос, който аз на демото, който беше така облечен в някакви разкъсани дрехи, мръсни, имаше магарешка глава, в смисъл маска на магаре. И реално аз в демото, не съм много сигурен дали глична играта, демото, или не, аз го примамих и тия шерифчето и кучетата го пръснаха. Вместо аз да се бия с него, те го пръснаха. Сега ще разберем, като стигнем натам, ще разберем дали реално е било бък в демото или сега ще стане този номер, не знам. Ще разбереме. Само като стигнем до там. Но преди да стигнем до там, ще трябва просто, вижте са новата придобивка. Цък, ела тук. Айде. Но преди да стигнем до там, трябва да пръснем хиляди други гадини по трасето. По трасето. Така. Ти си чао, Лишко. Добре, сега и ти. Така, така, така. И нали умишлено не минавам така бързо? Гледам подробно да си ги побиеме тия. Защото не всички са гледали демото. Не всички са играли демото. И просто така да претичам покрай. Чакай, бе.
да претичам покрай трасето. Защото горе-долу си спомням на къде трябва да ходим. Поне в тая част тук, която е. Добре, това ще го отворим от другата страна. Целта не е да правим тук спидърън, а да се насладим на играта. Да обърнем внимание на всеки един изрод, който ни се изпречва на пътя. И съответно ще трябва да го пръсваме. И то ред на мисли, уважаеми зрители, тук има едни по-специфични. А е, тия са базовите енемита, които, нали, различни са, но ги има така насякъде из картата. Но има такива, които са по-специфични, по-рядко се срещат, но пък те са по-силни и по-трудни за убиване. Но хубавото е, че като ги победиме, става въпрос за те подобни на шерифа, нали. По-големи, по-силни такива някакви. Хубавото, че като ги пръснеме, не се съживява, в смисъл не се появява втори път. Нали, поне така беше. В демото със сигурност и за напред ще е така. Не само в демото. Така. Положавам да съм. Е, тия лампи... А, да, добре. Тия лампи ни подсказваха тук... На къде трябва вървиме? В смисъл, те не светят случайно. Те са си обосновали... Тук имаше изрод. Вече сме на горното ниво по сградите, по покривите на сградите. Само няма да ме стреляш, маняк, че идвам. Идвам и те пръсвам. Добре, то падна, така. Пускаме си шорткът. Който шорткът реално трябва да е тази стълба, която беше в началото в близост до гейзера. Така, нали така беше? Да, така беше. Добре. Еми отиваме нататък. Така, тука. Ето го тоя. Ето за тия, за този тип врагове става въпрос. Вижте, той е по-различен. Той е с някакъв бел костюм. Айде. Някакъв смокинг, някакви работи, който ще ме просне. Само не ме просваш, защото се хилваме тук. Цък. Но да, реално тия, като ги пръснем и те не се появяват втори път. Айде, чарче, так. Цък. Айде. Фатал атак. Така ли беше? Айде. Чао, довиждане, мерси.
Така. Презареждам набързо. Остри ме сабята. Трябва да се върнем и вземем я там айтъм. Сам може и... уважаеми зрители, може и да подминаваме някакви работи. Но на мен поне ми е много кеф тая игричка. Чака ми от супер много време. И е така, искам максимално да и се наслаждавам на тая игра. Затова гледам да видя, да огледам навсякъде всичко. Да събера всичко. Възможно. Са не е гаранция, че ще е така. Може в много случаи да пропуснем някакви работи. Но пък... Чакай, бе! Не съм... Трябва се хилне ме, ама няма... Не. Добре. Lie or die. Нали така? Сега си имаме шорткът. Не мога ни барнат. Така че... затова. Иначе... винаги мога да подминеме. Сега всеки път тия няма да ги убием всичките. Нали? Това е нормално. Защото... излишно да се мутаеме. Не мисля да се мутае излишно. Нали? Пръсваме само тия, които ни пречат. Тия, които не ни пречат и не ни засягат, си ги подминаваме. В случая то белия го няма сега тук. Отивам да си вземем точките, а пръснем тия тук грузници. Така сега знам, че и тук и двамата се съживяват. И двамата ще ги пръсвам. И ще си вземем точките. С които точки ще трябва да си направим апгрейдчета. Че не са малко точки, така. Действаме. Ето беше гаден. Добре. Ръш. Тия беха... мене ми приличат на коминочистачи. Само няма да ме стреляш и изрук мръсен. Те държат такива... чакай, бе! Държат такива пръти, някакви. С тебени четки. В края. И са тука по покривите, какви да са, освен коминочистачи. Така. Тука... ето, вижте как пропускам някакви работи. Но винаги мога да се върнем и си ги вземе. Те атакуват, те ни бутат с... правят ни доста демидж между другото и ни избутват. Ей, тук съм пропуснал. И ни бутат жестоко. Много противни такива. Енимита. Така, тук. Дайте слезем и после се качиме горе. За да... да видим долу какво има. Ето, лампионите светят насам. Слизаме. Слизаме и видим тук долу какво има. Игришката доста, да, наподобява Bloodborne. Така оприличавам доста неща. Взаимствани от Bloodborne. От към самата обстановка. Нали? Смисъл. Самата атмосфера. Тия всички карети. Това мрачното, мистичното. Е доста така. А тук си отваряме шорткът. Добре. Много добре.
Още един шорткът. Преки пътища дискаш. А, тук ли сме, бе? Добре. Тос тарикат. Гледай си работата. Къде ни скачаш тук от каретата? В смисъл е всичките карети, всичките тия измрели коне тук. Самата тая атмосфера доста наподобява на Bloodborne. Което няма лошо. Въпросът е да се правят готини игри и да се взаимства от най-яките неща. От най-яките игри. Така че това само мога да ни радва. Сега вече от тук. Вече от тук си продължаваме. Тук си продължаваме насам. Стига да може да минеме. Дай това. А ще опрате. Тук вижте как почват по всевъзможни начини да ни притесняват тия. Тук има един отгоре, фърля едни гранати такива, електрически. С които ни хем ни прави демидж. Хем електричеството ни стои така значително време. И сега тук трябва да внимавам то да не ни уцели. Така, той го пръсна така. Но той, вижте го. Ще минаваме на ръж тук нещата. Няма как да стане, аз с този печага не мога да говорим. Се тая. Даже няма и къде да застанеме да... Да го слушаме, да говорим с него. Аре, маняк! Ето ги тия. Куминочистачите. Цък. Ето още един. Вижте как... Как ни бута и как атакува мръсника долен. Така, само не ме замери. Така, тук имаше долу. Само че фейл! Фейл голем! Да бе! Не. Не. Не! Това ни просто, уважаеми зрители. Много така се нервирам. Добре, сега имам шорткъти. Имаме шорткъти. Минаваме през преките пътища, защото нямам намерение да обикалям пак. Чакайте. Чакайте, се ориентирам сега от тук. Не. Нали отворихме още един? Стойте. Той, другия май беше по-близко. До последната ни точка. До последната точка беше най-близко. Да. Е тук. Тук реално се качваме горе и сме точно на мястото на събитията. Ето ги изродите мръсни. Как ще ми направиш толкова демидж, бе? Изрод мръсен хилва и сте Пинокио, защото тия ме нервират. Гледай си работата, бе. Те така като ми вземат хиловете, после или се бори, как ще стане?
като нямаш хил, като нямаш нищо. Тарикатите мръсни. Ае. Ай, мятай бе. Ай, до кога ще те чакам бе. Мятай бе. Не? Е, как ме нацелва то? Гледай си работата. Тука, освен някакси на ръж, те да минавам, защото някакси първо трябва да стигна до тоя горе, който ми мята гранатите, и след това ще се върна тук, тя да ги не, да ги побеждавам, освен така. Да бе, добре, следващия път, защото сам е просто на това бе, не е честно така бе. Е, сега ще го смажем е това. Минавам по прекия път, защото даже няма се занимавам с тия. Директно отивам на там и ги подминавам даже. И комине чистачите ще се опитам да ги подмина. Само и само да направя прогресче. Тука, нагоре. Отиваме нагоре. Така. Грузници мръсни. Гледай си работата, изрод. Ае. Не ме стреляй, бе. Бе, не ме стреляй, бе. Така. Дай парезарежаме всичко, хилваме се и отивам да си взимам точките. Нали, евентуално си вземе точките. Защото при предишния опит не успях. Така, то не мога го... Не. Добре. Пръсвам тия. Айде. Падай долу. Няма толкова тръгне и край. Като некъв танк е. Така, хилвай се. Така. То сега ще го проснем ли отгоре или не? Не. Разбира се, че не. Добре. Махай се, изрод. Не! Изчезвай. Крис, тук сега ще отида аз при това. Гори ще му разкажа играта. Как стоят нещата, ще му кажа аз на него. Ще фърля ли той гранати срещу нас с Пиноккио или ще престане да ги фърля? Чао, изрод. Ето го. Гледай си работата. Като тук е майтън. Чакай бе. Маля. Стой. Стой, че пропаднах тук. Ето го то. Сега ще го проснем, ще го паднем на главата. Куминочистача мръс. Прашен. Ае. Цък. Нищо. Добре. Дали с конкретни оръжия мога само... О, големата батка. Добре. Може така като им падна върху... Или трябва под определен ъгъл да им паднем върху главите, за да ги просна. Добре. Сега ще ходим да си вземе точките. Това е план. Така.
да си вземе точките, да пръснем уния изроди другите и ще се запътиме към голямата батка с големите. Така, киваме. Си взема айтамите тук, които не успях. Но съзнам, че не трябва да падаме там в дупката. Фин елеганс, а тук цък. Взимаме това. Така. Добре. Отивам да си взимам точките. Тия ще ги просна. Не, че е много хилде, нали? Да не кажа, че нямам. Ама се тая. Се надяваме, че няма ни пръснат. Ае! Чао! Довиждане, мерси. Уин! Взимаме си точките. Добре. Намерихме ергото. Няма проблеми. Така. Сега ще подминеме, понеже... Ще подминеме батчицата. Защото след нея имаше... Имаше Старгейзър, с който ще се телепортаме малко да си апгрейдеме Пиноккио, защото събрах някакви точки, не че са кой знае какво, но пък малко да му дигнем силата и после ще се върнем да го просвам то. Да, бе, той ме видя са. Разбира се. А като ме види, не мога да си активирам чекпоинта. Добре, сега ще го активирам. Отиваме, правиме бързи апгрейди, уважаеми зрители, и се връщаме да биеме батчицата. И се връщам да биеме батчицата. По-скоро да се... Тестваме срещу него, да тестваме контролите и да подобряваме нашите умения. Защото на демото, не си спомням бих ли го, не го ли бих тоя. Дали не го подминах само. Нямам идея какво беше. Но сега възнамерявам да се тестваме. И да, така, в смисъл, то тип врагове, които срещаме, като тоя, само могат да ни тренират нашите умения. За босовете, предимно. Да ставаме по-добри, по-бързи, с бързи рефлекси. Така, отиваме сега при София набързо. При София отиваме да ни... дигне някой друг левел, да направим апгрейдчето. Така, София, мацка, дигай ни левел. Тъй. Така. Значи така, като гледам, уважаеми зрители, май-май в днешния епизод няма да финишираме демото. Понеже
Още не сме намерили джепето. Не съм стигнал до джепето. А гордо вече така времето напредва. Но няма значение. В следващият епизод се надявам да стигнем до края на демото. Ям търпение да видиме, какво следва след демото нататък. Защото, както ви казах, малко или много сега знам горе-долу какво се случва. Какво се случва в игричката. Така, сега ще отиваме, тестваме. Този. Така. Но преди това тук търговец, който ще ни офертира да купуваме някакви работи. Да. Добре. Който ще ни офертира тук някакви работи да купуваме. Някакви работи, които нямаме идея какви са. Нямаме. Между другото, то с ерго се купува. Ние нямаме кой знае колко ерго. Така че за момента нищо няма да купуваме. Тука. Тук няма нищо. Това не работи най-вероятно. Да. Айде отиваме при големата батка. Да го пробваме. Да се пробваме по-скоро. Тарикат. Ето е много напомпан от към хелт. И атакува по различни начини. Кво стана, бе, бате? Чакай, бе! Мале, аз паднах. Добре, значи трябва да се оглеждаме. Къде стъпваме и дали не сме на ръба на сградата. Добре, явно може да паднеме така от сградите. Това го бях забравил между другото. Аре бе, машино. Не, да, опитвам се, аз не случайно се мутая тук да се бия с тия силните. Защото се опитвам да... Да свикна с перито, да парирам, нали, гарда по-скоро, с защитата, защото това ще ни помогне в играта. Така, ето са, трябва да го чарча так, ама това ни премаза. Добре, нищо, няма значение, ще го пръснем. Ще го пръснем, но целта ми е да... Това нещо да свикнеме, да правиме. Да парираме атаката, да блокираме атаката и да ги унищожаваме бързо. Технично. Чакай. Така. Но като им навикна на атаките, кой модел как атакува, вече ще е друго. Чакай. Чакай, трябва да се хилнеме. Хилвай се. Е! Стига да е! Пак изпаднах от това. Пак изпаднах от покрива. Lie or die. Какви са тия са? Схеми. Ще го пръсна то.
Мога друго да не направим от този епизод, ама то ще го пръснем. Тарикат е лана сам. Нема ли да паднеш ти от покрива? Не. Тук май беше лоша идея, понеже има повече предмети и се заклещваме по-лесно. Ето тук, като в момента. Не. Тука? Ще дойдеш? В демото... Да, ама тука вече не е така. В демото, уважаеми зрители, той си тръгваше. Като застана в близост до телепорта и той си тръгва сам. Ама тука вече май не тръгва. Това май са го оправили. Да. Май са си го оправили в тая игра. В реалната игра. А в демото, като се дръпна към Старгейзера и то се отдръпва и си тръгва. И може да го атакуваме в гръб по този начин. А сега тук са го барнали явно това нещо. И не може да го... Видяхте как това не му пречи да ни просне. Само че на мене ми пречи да го просне него. Ае! Това са мини, като мини босове, реално. Толкова са тегави. Чакай, бе. А още какви ли ще срещаме? Това е само началото на играта. Не, де. Сега трябва да направим чарча так, цък, цък, дама. Не, хилвай се. Така. Чакай. Чарча так. Да бе, ама и то ни атакува в същия момент. Изурт. Не! Чакай. Не. Оф. Защо така пак? Как? Той път то ни избута. Нали, два пъти ние падаме сами. Той път изрода ни бутна. Което не е добре. Е, ще просна. Нищо. Отивам да го пръсвам, бе. Бе, кво кът си толков? А? Кво замахаш така? Цък. Цък. Не ме бутай. Само нема да ме буташ. Цък, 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 цък. Така. Гледай си работата. Така. Чарча так. Ай си гледай работа, маняк. Айде. Фюри атак. Не фюри атак. Това беше с батчицата, уважаеми зрители. Взимам си душите, само да не паднем от покрива, че... Така. Дайте ви какво има в този съндък. Какво има в този съндък? Некви работи. Амулети. Щуроти. Така. Сега е момента. Не. Определено няма да... Няма да стигнем до края на демото. Но няма значение. Ще продължим следващия път. Още малко ще подсъкам. Още малко и... в следващия епизод ще продължиме и се надявам да се докопаме до Watchmen-а. Там ще видим какви филми ще е. Понеже Watchmen-а беше по-тегъв на демото. Беше по-тегъв от Парадмастера. Така, идваме насам. Тоз пушкалото, сега ще го... Просто. Да, е, добре. Това ще го имаме, но... Чакай! Че изкачат и заглите тия. Иззад ъглите. Така. Тука. Комуничистач, махай се. Хил, ще ми трябва, ама...
Не. Ма не имам хил. Те, това е цялата работа. Нямам хил. И то ли проса. Да. И от тук се връщаме. Добре. Ела, бе. Чистача. Тъй. Така, сега. Тоя. Идва ли? Къде си, бе? А, идва. Ей, директно идва към нас. Чакай, бе. Не, бе. Да, бе. Не. Тук това си е фейл. Добре, уважаеми зрители, то се вижда, че стават много нагли тия. Така че, да, ще направя още един-два опита и ще сложа край на втори епизод на Lies of P. И с Пиноккио ще лъжеме следващия път. Така, чакай сега. Тук стой мирен. Стой ти мирен. Стига си стрелял. Дай си ми точките. То ще си гледа работата тук, маняк. Айде, чао. Грузник. Така не маме замеряш отгоре. Защото сега ще се качи, ще обработа. Технично. Ела, ела, сега ще опрате. Айде. Пада ми те проса. Гей си работа. Тук имаше един, който се криеше. Който в демото ме избута. Ето той. Само часа. Айде, чао. Тъй. Е, това ще доме да си вземе. Тук има стълба, мога да проверим и надолу какво има. Но дайте да вземе това по гредата. Само да не се плеснеме долу. Така. Връщам се. Тъй. Ай, това го имаше, да? Тия пеперуди. Ама не знам какъв им е случая на тия пеперуди. Добре! Води ли ме на някъде тази пеперуда или? Джейми, ни казвай. Къде ме води? Какво става с тази пеперуда? Изчезна. А, това... Добре. Трябва да убиеме тази пеперуда. Тая като в Dark Souls, нали имаше едни такива гущери, които ни даваха някакви айтами. Тази пеперуда е някаква подобна така. Добре, уважаеми зрители, тук ще сложа край на втори епизод на Lies of P. Не стигнах до Watchmen-а, но следващия път продължаваме, за да видим какво следва и дали ще стигнем до края на демото.
Това беше всичко от мен. Чао, чао.